Ох, Валя, брат, днеска цял ден си чувам в сила Brainrot. Игра от 3 часа и вече имам толкова добри Brainrot. И Lost Mine от Коспочитус. La Cucaracha, Tortugin, радиоактивен Lucky блок от колелото ми се падна и чече лаваката, но не е добра, ама ще го вземе. Отивам за още добри Brainrot. Brainrot 1,3 в секунда. Я го вземе. Ще го взема със специалния ми уред. Така, нека да го поставим. Не знам защо не мога да го поставя, но трябва да стои явно така. Сега отиваме да чакаме. Кой ми краде, бе? Кой ми краде? Brainrot си е тук, беше излезнал, не знам. Явно нищо не се е случило. Кой ми краде? Кой ми краде? Какво? Brainrot ми крадеше ли? Я да погледна дали е в бейза. Нека да отидем в бейза. Че той си е тука, бе. Не знам какво му се сторило. Ето той си ми... Не знам защо не изкарва пари. Гачи странния Brainrot. Нека намалим тази музика, че ми да глава. Значи, писнаме. Какъв е този човек, бечек? Отеле, чакай да... Чакай! Ей сега да отида малко да взема хубав Brainrot и си отивам в базата да проверя дали е там. Той ще седи на същото място. Не знам. Добре, ако взема чечечето, какво ще ми откраде? Сега нищо не може да ми откраде. Не! Най-ценното ми! Не, мате, респаун. Смучам да видя. Така, вече съм си в бейза. Къде е Brainrot-а? Какво? Къде го чинила? Кой ми го откама? Чакай, я пак? Я брат. Това ще трябва да слагам капани, бе. Кой ми го открадна? Има някакъв човек в сървъра, не знам кой е това, някакъв непознат. Следи като статуя. Това е базата, не знам на кой е базата, добре както и да. Чем се близко. Той си стои тук. Той буквално при малко поняш. Къде ме размайна от Коспочитуса? Сега ще видя това. Сега ще го хванем. Отивам да купя капани. Сега ще го хванем. Я да видим дали ще седи на мястото. Добре, мръднал оттам. Сега ще го хванем. Слагаме на лаваката. И капани на La Cucaracha. И на толкова. И на толкова. Аз искам да се взимам хубав Brainrot. Така, сега го наблюдаваме. И той ми взима чакейки. Как ми го взима? Нищо не е мръднал. Така отивам да взимам хубав Brainrot. Бегай от тука, бегай, стига ми се съправя на Brainrot. Ела ми тука, сега ти ще заминеш. Отивай в затвора. Не, той за някаква тактика този човек. Отивай в затвора. Отивай си в бейза. Шит, брате. Махай се. Гати е лъжливия човек. Гати трябва да нямам повече. Аре, пътеките, брат.